Добър вечер с новините на местен канал Кейбъл Тел Кърджали. Акцентите на 24 март. Днес отбелязваме Световния ден за борба с туберкулозата. Пенсионери от квартал Байкал получиха подаръци от децата от основно училище Свети Кирил и Методий. Личност на годината ще избират в гимназията с преподаване на чужди езици Христо Ботев. 28 души се възползваха от възможността да се изследват за туберкулоза днес. Скринингът беше безплатен и се правеше в диспансера за белодробни заболявания в Кърджали. Изследванията са във връзка с отбелязването на Световния ден за борба с туберкулозата 24 март. По идея на здравният министър доктор Евгений Желев, днешният ден бе обявен и за ден на отворените врати в специализираните диспансери в цялата страна. Въпреки тревожната статистика на новорегистрираните случаи в Кърджали, главният лекар на местния диспансер доктор Красимир Янев обаче отказа информация на медиите. 10 нови случаи на туберкулоза са регистрирани в Кърджали само от началото на годината, като всеки от въпросните болни е с бацилоотделяне. Това сочи официалната статистика на дирекция надзор на заразните болести в РИОКОЗ Кърджали. Само за сравнение ще припомним, че през цялата минала година заболелите от белодробна туберкулоза са били общо 19 души. В последните години туберкулозата взема застрашителни размери в световен мащаб. За 5 години броят на заболелите у нас се увеличил тройно. 28 души се изследваха днес от туберкулоза в Кърджали. Дали сред тях ще има още новооткрити случаи на жълтата гостенка, ще стане ясно в петък, когато ще се отчетат и резултатите от скрининга. 50 пакета с хранителни продукти дариха днес децата от клуб "Подай ръка" при основно училище Свети Кирил и Методий в Кърджали на стари и самотни хора от квартал Байкал. В акцията се включиха дори и най-малките, които направиха специални поздравителни картички за бабите и дядовците. Пролетна честитка, пролетна усмивка е мотото на поредната дарителска акция на благотворителен клуб "Подай ръка" при основно училище Свети Кирил и Методий в Кърджали. Децата от 5 до 8 клас подготвиха пакети с хранителни продукти, а най-малките направиха специални поздравителни картички. Те са доста хора от квартал Байкал и в дома за стари хора. Те са включени от района, от района. Младите хора посетиха всеки един от възрастните, за да го зарадват лично. Основно училище Свети Кирил и Методий, правим дарителска акция и връчваме този. На нас ли да, майка? Живи и здрави да сте! Акцията се осъществява с помощта на Българския червен кръст. Кръгла маса на тема "Ефективно участие на родителите в процеса на обучение и интеграция в мултикултурна среда" ще се проведе утре в залата на бизнес инкубатора в Кърджали. В публичното обсъждане участие ще вземат учители, родители, представители на заинтересованите държавни институции, на местните власти и на неправителствени организации. Проявата е част от проекта "Родители за общо бъдеще" на Център "Отворено образование", който се финансира по оперативна програма "Развитие на човешките ресурси". Личност на годината ще избират в гимназията с преподаване на чужди езици Христо Ботев в Кърджали. Идеята е да се замести традиционният досега конкурс "Мис и мистър", защото според младите хора в гимназията външността далеч не е онова, което определя един човек като личност. 12 са номинираните кандидати, които ще се борят за първия приз "Личност на годината". Днес в ГПЧ Христо Ботев се проведе срещата на номинираните участници за личност на годината. Конкурсът е организиран от ученическия съвет на гимназията с идеята да замести ежегодния мис и мистър. Номинирани бяха 12 кандидати, от които 6 избраха този начин да се представят пред съучениците си. Класни дейности. Искахме и да премахнем еднообразието и скуката от нашия живот. Изготвихме едни критерии, които навярно не са най-добрите и които имат своите косури, но се надявам, че до година ще се справим по-добре с тази задача. И въпреки това имаме своите номинирани. Те могат да организират кампанията си както намерят за добре. Да разлепват плакати или да агитират съучениците си да гласуват в тяхна полза. Критериите за номинация включваха успех в училище, успеваемост на олимпиади на областно и национално ниво, участие в училищни извънкласни форми и обществена активност. В гласуването за личност на годината ще участват ученици и учители. То ще се проведе на 30 и 31 март. А вечерта на 31 март на пролетен купон в дискотека "Опиум" ще бъде обявен и награден победителят.
17:30 часа утре в залата на Регионален исторически музей град Кърджали ще бъде открита фотоизложбата 40 години Атлас. Експозицията е посветена на юбилея от появяването на екран на това предаване в ефира на Българската национална телевизия. На откриването ще присъства и емблемата на предаването Симеон Индакиев. Фотоизложбата ще припомни някои от най-важните етапи в развитието на Атлас и многообразието на теми и обекти, разработвани в неговите емисии. За 40 години екипите на Атлас изминават милиони километри, създават стотици оригинални филми, а в студиото гостуват интересни световно известни учени и пътешественици от България и чужбина. За последното десетилетие екипът на предаването Атлас е реализирало 7 предавания за Кърджали и източните Родопи, като на самото откриване ще бъде За последното десетилетие екипът на предаването Атлас е реализирал 7 предавания за Кърджали и източните Родопи. На самото откриване на изложбата утре вечер ще бъде показана и последната продукция. Следва криминалната хроника. Районно управление на МВР Момчилград внесе материали в прокуратурата срещу водач, шофирал след употреба на алкохол. Приключеното бързо досъдебно производство е с мнение срещу ЛС на 27 години да бъде повдигнато обвинение пред съд. Алкохолната проба на водача е отчела над 1,2 промила при извършения химически анализ. В Кърджали за управление на автомобил без шофьорска книжка е приключило досъдебното производство в районното управление на МВР. Материалите по случая са изпратени в прокуратурата с мнение срещу ФМ на 56 години да бъде повдигнато обвинение пред съд. Мъжът е бил наказван по административен ред за същото деяние и в срока на изтърпяването го е извършил повторно. Сигнал за откраднати 2 тона нафта е подаден в районното управление на МВР Кърджали. Тъжителката е съобщила, че за периода от 5 до 23 март е бил разбит катинар на котелно помещение в учебно заведение и е изчезнало голямо количество гориво. Дежурна оперативна група е извършила оглед на мястото на происшествието. По случая е образувано досъдебно производство. И една катастрофа. Volkswagen, управляван от Анна на 31 години, е отнел предимство на линейка и е последвал сблъсък. Инцидентът е станал вчера около 13 часа на кръстовището между улиците Добруджа и Македония. Няма пострадали. Алкохолните проби на водачите са отрицателни. На виновния е съставен акт. Това беше всичко от нас. Дежурният екип ви пожелава хубава вечер.